методи в слънчевата педагогика. Когато говорим за методи, съответно има и възпитател. Кой е най-добрият възпитател? Според слънчевата педагогика най-добрият възпитател това е природата. Има една мисъл на учителя Петър Дънов, който казва, ако оставим едно дете на природата и вземем друго дете при същите условия, но му дадем най-добрите възпитатели, най-добре ще бъде възпитаното дете, което сме оставили на природата. Така и слънчевата педагогика се опитва да следва методите на природата, за да може да има добре възпитани деца. Колкото хора, толкова и методи, това е правилото, но въпреки това слънчевата педагогика се опитала да даде някакви разяснения как и какъв е характера на методите. Според характера си те биват механични и органични. Кои методи са органични? Кои са механични? Всички знаем за зеленчуците на пазара, за тяхното бързо озряване за една вечер. Ето това са механични методи. Тези домати ние не ги харесваме, пример. Органични методи са тези, които тези зеленчуци по един естествен начин са озрявали на полето, под слънчевите лъчи и с минимум химически торове. Това са органичните методи. Механичните методи може много бързо детето да запомни нещо, да го възпроизведе по най-добрия начин, но и много бързо ще го забрави. При което изразходва максимум енергия за кратко време. Органичните методи обратно. Процесът е по-продължителен, но там участват ръцете, т.е. тялото на детето, сърцето, чувствата и ума. Т.е. най-накрая идва ума. Докато при механичните ние директно атакуваме ума. При органичните методи времето е по-дълго, но пък резултатите са за по-дълго време също, по-трайни. Другата група методи, според проявлението си, са външни и вътрешни. Външни методи е това, което ние проявяваме, когато възпитаваме. А вътрешни е това, което правим със себе си, за себе си и нещо, което след това ще изявим. Всички знаем известната българска поговорка: лозето не ще мотика, иска и молитва. Аз малко ще я променя. Лозето не иска само мотика, не само молитва, иска и мотика. Тоест, мотиката са външните методи, това е работата, ученето, процесът навън, който се изявява. А молитвата или това са добрите мисли и добрата вътрешна работа, която педагога извършва. Друг пример, за да бъдат по-добре разбрани, ако аз искам да изсвиря една хубава песен на децата, аз трябва да се подготвя. Трябва да съм учила даден музикален инструмент, да съм репетирала дадената песен. Ето това е вътрешна работа. Когато аз отида пред децата и им представя тази песен, аз им я изсвиря, това е външен метод. Според формирането си методите биват методи на топлината, методи на светлината и методи на силата. Методи на светлината, тук ги виждате, някои от тях са стандартни. Тук основно се работи, си има предвид ума, развиване на ума, съответно знанието. Там, където има знание, има светлина. И една от целите на слънчевата педагогика е да се развие светлина в ума, топлина в сърцето и сила на тялото. Чрез тези методи на светлината ние работим чрез ума, за ума. Ще се спра на някои от по-непознатите за вас. Мълчание сигурно ви е направило впечатление. Има една такава притча. Отишъл един ученик в източна школа. Цяла седмица стоял при своя учител, който през цялото време мълчал, нищо не казал. През това време ученикът работил, носил различни дейности.
Но в края на тази седмица той е научил толкова много, колкото не бил научил при който да е друг учител. Когато ние мълчим, ние също излъчваме, като учители говоря, като възпитатели, и цялото това знание децата го възприемат. Мисълта е много важно, а мълчанието е покой, състояние, през което ние можем да възприемаме. Докато умът е непрекъснато възбуден и се тормози или мисли за всякакви неща, необходим е такъв момент на покой, в който да се приеме, усвои знанието истински, а не само на повърхността. Внушение и самовнушение. Тук отново използваме мисълта. Трябва да внасяме в нашите мисли, в нашето съзнание и на децата, че те, примерно, са добри, те знаят, те учат, те могат. Това е най-елементарното, което можем да кажем. Сами по себе си тези думи предизвикват цели процеси в децата, както и в нас. Работа с цветовете. Ако едно дете не е ученолюбиво, има проблеми с ученето, примерно ние можем да използваме жълтия цвят. Да си представяме, да обливаме детето с жълт цвят, може да му дадем цветенце с жълт цвят, което то да си грижи за него. И ред други такива неща, свързани с жълтия цвят. Ако детето, примерно, има здравословни проблеми, използваме оранжевия цвят под най-различни форми. Дихателни упражнения. Има ред дихателни упражнения от словото на учителя Петър Дънов, които са точно за въздействие на ума, за усилване на паметта, за развитие на мисълта, които също можем да използваме за децата. Това са дихателни упражнения, съответно има някакви правила, които те се правят. Методи на топлината. Тук се работи върху сърцето, чувствата, образите. Музиката е един от основните методи на топлината, но ние условно сме го сложили само тук в топлината. По принцип той въздейства и в трите групи методи. И на светлината, и на силата, и на топлината. Преди няколко години излезе научно съобщение, че центърът на музикалността е много близо до центъра на речта. И когато ние въздействаме, т.е. детето се занимава с музика, всъщност ние активираме и съседния до него център на речта. Художественото слово, изкуствата, образите са всичко това, което създават емоция в детето, чувства и развиват душевността, сърцето на детето. Работа с водата. Една от ключовите думи на метода на топлината е и водата. Забелязано е деца, които наричаме агресивни или по-буйни, те самите много обичат да се занимават с вода. Те непрекъснато я търсят. Мият си често ръцете с вода, обичат игри с вода. Те сами ни показват, че всъщност водата е елемента, който ги успокоява и уравновесява тяхната нервна система. Това е само съвсем така набързо и показателно представено. Упражнения за добродетелите. Учителя Петър Дънов е дал специални 9 упражнения, конкретно за развитие на добродетелите. Методи на силата. Това са работа сред природата, екскурзиите, работа на опитното поле, при едно време, както беше известно, спортът, физическите упражнения. То е всичко това, което развива тялото и силата. Храната е много важен метод. При методите на силата, чрез храната ние също възпитаваме. Като цвят, като вид. Методите в слънчевата педагогика са комбинативни. Могат да се комбинират. И паневритмите е един такъв типичен пример, където се съчетават музика, метод на топлината, движение, метод на силата, текста, който също е метод, създава образи. По време на паневритмия се диша, т.е. има определени правила, който може да ги спазва, т.е. отново методи пък на светлината. Не говорим, че се извършват и сред природата.
Има определени условия обаче тези методи да работят на 100%. Това са любов. Ако не обичаме детето, нищо не можем да постигнем, дори да сме най-добрите педагози, най-добрите методи да използваме. Ако няма връзка между учител и ученик, все едно имаме късо съединение, този процес не може да протича. Благо за всички. Този метод, който използваме, не е да бъде добре само за нас или само за детето, но той да е благо за всички, той да ползва всички. Акцент върху положителното. Не обръщаме внимание и върху лошото, така нареченото негативното, което детето е направило. Хвърляме го зад гърба си и всъщност държим само положителното. Не питаме защо направи това, а какво е хубаво да се направи. Да не се изкоренява негативното. Едно малко растение, когато се е появило, е поникнало, край него има и плевели. Но ако ние изкореним плевелите, това малко крехко културно растение и него ще изкореним без да искаме. Затова, когато културното растение заякне, порасне, стане голямо, от само себе си плевелите ще отпаднат. Тоест, ние поддържаме положителното и работим. Не махаме, не отстраняваме. Свобода. Свободно проявление на детето. Закона за най-малкото съпротивление, това е законът на природата. Да прилагаме тези методи, които не искат от нас разход на енергия и да възможно в възможно най-добрия начин. Най-лесният начин, най-естественият за възприемане от детето и от нас. Ние трябва да търсим този път, закона за най-малкото съпротивление. Това е, казахме още веднъж, метод на природата. Благодаря ви за вниманието.